Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем Minecraft Build. Хълцам! Ще откача! Ще играем Minecraft Build Battle. А в това видео има нещо специално за един брутален евент, който предстои. Така че изгледайте видеото до края, за да разберете за какво става дума. Разбира се, вие ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден, защото следя си статистиките и 49% от гледащите не сте се абонирали. Също така, ако желаете още епизоди на Minecraft Build Battle, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, аз вече го казах. Съжалявам, много бъгнах се просто, това хълцалем. Да, общо взето знаете си работата, а сега ви пожелавам приятно гледане. Е, шоу! Йе! Монстъре! Аз се наздраве, не е, е. Благодаря, благодаря. Е, ще те блокирам. Чакай, че бъгнах. Бъгнах! А, what? Какъв е този скин? Мале, той се накал. О, не. Да си взема наградите. Да вземеш, ще ме поканиш в лоби, а? Ехе, на здраве! Първата тема за строене ще бъде... Bridge Drink Skate Park Brain. Айде, Brain да направим! Мозък. Мозъчко, добре. А, искаш ли сезонния мозък от костенурките нинджа? Не. Дай да направим мозък в буркан. Хубаво, както искаш. Аз ще направя бурканчето. Добре. Дай да направим първо обаче бурканчето. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не, е така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чакай, само това вдигни. Нагоре ще е стъклено. Нагоре цялото ще е стъклено. Давай. Добре. Ето така. Да ти копирам стъклото. И аз почвам да правя вътре... Да го дигам колкото ти си го дигнал, така ли? Ми, горе-долу, да, що не. Оле, сяда като обаче намеря нещата, които мога да ползвам. Гад! Така. Гад ти ме нарече? Не тебе! Съжалявам. Василе, това не е с форма на мозък, което правиш. Чакай де! Сега ще го направим. Don't worry, my friend. Да ти оставя ли свобода малко сега да го построиш и аз започна нагоре да го... И то горе-долу е така някакво. Това не е мозък. Чакай да е, ако искаш помогни се пак. Чакай, че ще му добавя някакви цветове, така да му направя с едно гънки. Да, ще трябва. Оп. Чакай само да намеря някакъв подобен материал. Ей, такъв материал. Мисля, че ще е добре, да. Да, например с това гънките, някакви такива работи, то даже то е по-добър цял. Ще го направим много умен човек. Това е мозък. Е, да, мозъка на човек. Добре, давай аз през това време продължавам с запълването. Опаля. Искаш ли ми се да бъде в някаква течност, това че... Еми, чакай, мога да го напълним между другото. Няма, той няма да се вижда. Не. По-добре не. Там. Наганахме мозъка. Абе, ние имаме доста време обаче. Май трябваше да направим нещо по-голямо. Нищо да е. За два пъти имаме още игри. Да не ме затвориш. Ще ти отвориш. Василе, нека да ти кажа едно нещо. Какво? Трябва да се отдалечиш и да погледнеш какво си направим. Ама, аз не го бях довършил. Трябваше това да се оголеми по принцип. Твоята част. Да го направим в някаква капсула все едно. Чакай. Ела да го правим горната част. То в принцип... Чакай. Позря, аре да не го разделяме, ще го направим след. Чакай, ето така. Чакай, защо ще го разделиш? Не, малко напред е така леко има. Ти знаеш. Да, да е. Тук отпред трябва да се поуправи. Тази част да се издаде още малко. Чакай да го форма равен. Ето тук дупка.
Перфектно, тук така. Като аз предлагам... Виж... Чакай, питал се да го направя... с правилния глед. Е, то това нещо бъгва жестоко. Гадем. Следих за друго, какво можем да му сложим. Добре, мисля, че стана... Така изглежда като очички се, но има чай да ги запълня. Ей така. Опалянка. Добре, много добре. Дай сега да го затворим и отгоре. Никва е бавка, мисля, че трябва да измислим по някакъв начин, някаква течност да налеем вътре наистина. Поне, или поне да симулираме някаква течност. Чакай малко, я? Чакай. Защото стъкло, ако сложим ето така, виж как изглежда отвън, като видим бързо. Мисля, че изглежда готин. Не се виждат цветовете обаче. Чакай. Не се виждат. Виждат се, служи. А, не, да, не се виждат с мия мозък. Аз искам да сложа едно определено нещо, обаче... Чакай, аз тествам в момента нещо. Как се слагаше? Аз не си спомням, човек. Може да сложим някакви лияни, ако има такива, дето да позволяват за... Чакай малко. То нямаше ли... блокче на мозък? А защо не ми дават нищо да ползвам от тия хубави работи? Гъба? Я да видя гъба как ще седи на мозъка. Абе, знаеш какво трябваше да направим? Зомби. Не мога да сложа. И да му излиза мозъка. Знаеш какво трябва да добавиш? Какво трябва да добавя? Чакай сега. Разбира се, ако знам къде са тези блокчета. Аха, ще ми даде ли да ги използвам? Ще ми даде. Това е осветление май. Чакай. Нищо не виждам. Не, разкарай ги. Как флагове ще сложиш? Е, защото тук са тази да са флагове. Трябваше да направим поне буркана малко по-различен. Смисъл? Еми, да е по-интересна форма, така е просто гигантски правоъгълник. Знам, ама... Абе, разкарай ги тез, бе! Кое да разкарам? Това да запълниш след мен. Как ги остави? Аз не ги видях, човек. Ми по принцип си е хубав мозъка, ама... Ама е... буркана ме дразни, човек. В никакъв случай не ме е любимия буркан, който съм виждал. Може да направим ето така, виж. Не, чакай, това няма да го пипам. Не знам какво бараш, ама... Направих удръжка отгоре се едно да мога да... Добре. Да има някаква форма. Загряваме! Първа постройка да, загряваме. Да, май прегряхме още от първия. Виж, той е направил бъбрек! Той е направил абсолютно същия. Само ето е бъбрек наистина. Мозъчна инвазия ли е това? Brain Yummy. Пича си е взял мозъка. А това е... Точно, не знам. Ето ти! Ето ти! Щупен буркан с мозък, горат! Ими... няма мозък ли какво? Ми най-вероятно няма тоя. Ето го и нашия. Формата му е добра на нас, особено ако го гераш от задната страна. Трябваше да закръглим буркана и може би щяхме разпочваме. Еми, трябваше, ама някой държи епик между другото на нашето. Видя ли, че си направил основата на мозъка на криво? Както иде? Да, знам, аз нарочно. Оба. Нищо му няма, нищо му няма. Е това какво е глъбов вой? Това е мозък върху който си е срал глъб. Не знам. С диария. Добре, нашето защо е толкова по-добро от всички останали. Аз очаквах да сме по-назад. Рип мозък. Та, това ще... няма лойка. Абсолютно никаква лойка. Това е по-лошен къс мозък. Мозък на който Добре, това е готино, това е готино. Така, тук нищо интересно, дъвка с косъм. Тук човек, който си е изтървал мозъка. Вау! Добре, поне да беше направил малко по-адекватна дупка на главата му, не е просто директно като някакъв буркан да му излиза. Тук... Това е ужасно. Да. Какво е това? Операционна. Оле, помислих, че загубихме. Репорт. Хубав мозък иначе. Мозък патладжан. Чакай малко това. О! Айде бе! Айде бе! Човек! Твоя ушашавен буркан спечели. Йес бе! Добре. Еми явно не е бил чак толкова ушашавен буркана. Еми ти ако не видя останалите строителни изделия. Видях.
А преди да продължим с видеото, искам да ви поканя на най-якият евент, който предстои. Нека ви запозная с Viva.com Game On. Като той ще се състои от 5 битки, а първата такава ще бъде този месец на 27 юли и ще може да я гледате наживо в стрим каналът ми. Като освен, че ще може да гледате, ще може и да се включите в моят отбор и да ми помогнете да победим отборът на Цецо Хевана. А играта, на която ще трябва да го победим, е Minecraft Abba Caving. Нещо, в което той е изключително добър. А на големият финал на Viva.com Game On, наградният фонд ще бъде 15 000 лева. Така че определено не си заслужава да изпускате нито един момент от цялото събитие. Също така, за да разберете кои ще бъдат останалите стримъри, които ще се включат в моят отбор и да не изпуснете ама абсолютно нищо, последвайте инстаграмът на Viva.com. А аз чух, че Цецо иска загубилият да направи един TikTok танц и приемам неговото предизвикателство. Аз съм готов за битка. Надявам се и ти да си. Втората тема ще бъде... Джим. Не. Пчела, между другото. Можем да направим много яка. Пчела, пчела. Едно цвете и пчела. Така, добре, пчела. Давай да направим едно огромно цвете и пчела върху нея. Аз ще почна цветето. Ти... Васе, Васе, съжалявам да отида да си махам още една ми горе лесно, който може да... Тоспък! Нашият мил монстър е леко изкюравял. Така... Ало, тук съм. Добре, аз правя... Даде ли цветове и такива неща, които нямаше? Не, добре. Че не си ги взема. Може ли отволно, защото не мога да се занимавам с други работи? Да бе, да, знам, че не можеш ти. Чакай. Проблема е, че не знам как ще направя... Ще правим много пчели и една гигантска хубава пчела. Една хубава гигантска пчела. Ама дай да е върху цветето, ако искаш. Не, Саша, бе, нали трябва да каца да го опрашва, бе? Ще го направим спокойно. Чакай да има център пчеличката. Ох, аз обаче цветето малко го оплесках. Е, човек, толкова хубаво го започнах и го оплесках накрая. Ето, измисли го, измисли го. Перфектно, така. Ето това е тялото. Така... Добре, всъщност, стана. Коя е предната част на пчелата? Това ли е? Как нагоре, бе? Вертикално я правя. Как вертикално ти? Абе, сега ще я направя така, че ръкаца се едно с кръченцата върху цветето е. Чепут. Аз не мога да ти помогна в тази ситуация, нали знаеш? Не бе, ето виж. Това са кръченца, сега дето ще кацат към цветето. Ти я направи прекалено да, огромна, само да ти кажа. Ти направи цветето твърде малко, добре, да я смаля ли? Еми смалията много ясно, нямаме време! Мисля, че имаме, ти направи цветето доста бързо. Да, аз като не ти добре, знам идеята... Ето така има център, ето така го правим. Пак не ти разбирам, свържи краката, моля ти се, че ще се гръмна аз. Значи ние хоризонтална не можем да направим, той вертикална тръгна да вдига. Моля ти се, успокой се. Е, добре. Ето, ой е. Тя е седнала, брат, на биричка. Направи ти пчелата, аз ще направя нещо друго тук. Ма имаме проблем, не знам как се прави глава на пчела. Ами, може. Аз имах идея, но за хоризонтална, не за вертикална. Добре, да, няма долу. Към... Поче ще правим краската, сега не мога се занимавам. Опалянка... 6 крака ли имаха? А, не знам. Не съм пчелар да ти кажа. Не мисля, че трябва да си пчелар, за да ми кажеш. Айде, де. Така... И аз тук почти съм готов. Моля, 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 не! Защо не ми дава да използвам медените блокчета? Това е много, много, много голям минус. Добре, почваме кривцата. Добре. Така... Аз тук ще направя... Едно... сладко кошерче. Което ще лети обаче. И ще капе мед от него.
тъй като... Исках да го направя по друг начин, ама то не ми даваше... Или пък всъщност... Или пък всъщност... Знам как мога да го направя по друг начин. Само ако знам къде е онзи цвят. Те имаха две крилца, нали? Кожения цвят, да. Или четири, едно от двете. Ще има тази две. Кой е кожения цвят? Къде е това блокче? Не, не знам. Мале, подредбата на Майнкрафт просто е... Добре, е тогава. Не е хубава, викаш. Да. Йо, е, почвам и... О, жилто на газа. Така. Тук това ще е като една ръка... Трябва да е малко по-дълъг. Тук това ще е като една ръка, която е хванала... Това... Нещо като бурканче с мед. Ето така. Идея си някакво правиш, но се надявам да е добро. Еми ако хората... Така, Василий, отиди направи очичките и някаква устичка направи. Не знам. А, устичка. Сега пак и екстри. Некви щипки мисля, че трябва да изложиш. По принцип, нали знаеш, че има рукца? Слушай, иде. Антенки не е рукца, ти си рука. Ти си рук. Да, да, ма това е много дебело. Чакай малко. Виж, сложих и така като остави си, че е готино. Перфектно. Назад или напред да са антените? Напред, напред, напред. А, тая остави е много голяма обаче. Намери някаква по-малка тогава, бързо. Ми пак черно да сложа? А, ами да. Ай, е добре. Чакай, мога да и направя очите в друг цвят. Чакай да видим на бързо е така. Е така, по-добре. Стой! Стиги, стиги, нямаме време, нямаме време, 6 секунди. Имаме! Готово. Ето. Де е различно? Какво ще кажа пчеличката? Е, не знам! Пчеличката? Шушмунгел. Е, какво е това, динозавър ли е? Това с... Леле, майко. Де всички се направи обикновен на майка? Ооо, това отгоре, ето такова исках да направя, само че... Пошер ли, бе, Луд? Да, малко стана като буркан. Чела с малки пчели. Защото тия пчели всичките са такива грамадни и квадратни. Трябваше да сложим малки пчелички. Не се усетих. Бе, пич. Йоба! Това е отвратително. Да. Пожалявам. Чакай е колкото дървото. Това е телевизор. Това е направо само задната част. Ето го моя кошер. Пич, отстрани. Мисля, че е готина пчеличката, е. Кво? Ми... Стой! Какво става, ти ставаш? Аз очаквах да я направиш да се е приземила, не да седи вертикално. Не, се още кацва! Кацва. Това какво е сега? Тя е квадратна. Ще зашу ли цветото си малко? Ами те всичките са квадратни, освен моята. Йо-хо-хо, ето го победителя. Какво е това? Брат, не знам. Това какво е? Чакъв пчела. Брат, това е космически кораб. Вау. Добра идея, добра креативност, ама... Креативността W, всичко останало, обаче изпълнението е скандално. Какво имаме тука? Ето виж, това я направил като моята. Само ли те направи лимузина? И смучеща. А! Васе! Вау! Да си знаеш! Вау, окей, окей. Тази твоя Годзила летяща спечели. Айде да си знаеш, къде ти е буркана? Отстрани, държеше го човека. Айде още една. Така. Айде, ще направим ли 3 от 3? Алкохол, търтъл, брада. Бортолуга. Ми, алкохол, не знам. Чакай, бе, ти си без мене, бе, ей. Шишмангел. Що? Е, ти сега провали това. Край. Ма то не ме вкара с тебе. О, това е много як скин, между другото. Гледай, все едно имат, все едно са аквариум. Кой от всички? Ей, тоя. Буквално не мога. Аха, видяхте, чакай. Така, листо. Листо, да направим селото скрито в листата, е от. А по принцип съм много навит, ама няма да можем за толкова малко време. Избирам се. Не, аре да направим Наруто с... знака на челото му. Айде. Айде. Аз започвам с краката. Черно, оранжи... А, не ми дава да го купирам. Добре, значи... Така... разкачите, знаеш, че не ги правим много. Добре.
Добре, ама дай да е малко по-напред поне. Искаш да е различна стойка ли? Да, да не е... Добре, добре, мради! Ето така. Какво направи? Ти направи... Давай, вдигай нагоре. Чакай, кое му е предната част на кръка? Е това, дето е това! А, разбирам, дай, чакай, взем оранжево. Мале... Ма малко трябва да го скъсим този крак, че е много дълго. Добре, ето така. Е така ще го сгъна още един път напред. Добре, сгъни. А, тук трябва да е черно, па. И трябва да си черява какво, да? Моля. Нищо. Моля. А ти се моля. От, какво чува? Чакай, тук ще е много по-яко, ако ето така го направиш. То как го направих, малко като шашухер, съсуха една, ако го направиш. Случват се такива работи. Ето така... Не го прави много високо, защото нямаме и много време, нали знаеш? Чакай, че му направя и коланче даже. Добре. Ето тук му започват нещата. Нещата. Аз се инспирирам от теб. Инспирира. Ще те инспирирам в устата. Той е моя крак, обаче чакай малко. Вдъхновява, бе. Вдъхновява. Yes. Дори един инспиратор в... Леле, какво направих? Взех някаква... Така, аз ще му направя добей, разделението на тениската. Знаеш какво? Дай малко ще я кривна да не е чисто така. Ай ти това го бутна... Едно напреде, служи едно напреде. Ето, дето. Ама чакай, насам гледа, насам! Това защо го кълчиш така? Брат, насам гледа! Абе, аз си мислях, че... Леле, ти колко си неразбран! Си а видях, аз чудя какво правиш! Ужас. Добре, дигам тази страна. Прави му главата. Остиди го това, не. Чакай, главата си е твоя работа. Не може да направим двама главата, ще се объркаме много. Ще ми да запълвам тялото. Ще го направя хубаво, не бой се. Имай ми доверие за тялото. А ръцете? Добре, от тук му почват ръцете. Така? Да, от това черно. Добре, виждам го как е. Така... Ние го правиме, мега тежко още няколко. Горе. Още цвят трябва да му добавим, да не е чисто черно. И сега ми трябва цвета от земята. Це едно пича. Така. Сега, оформям един гигантски... Аре, не гигантски квадрат, ама... Ей така. Трябва затем... да измислиш да направиш... Някаква форма за главата. На лицето му. На главата му, да няче... Да, знам. Ама... Чакай да му копирам кожата. Затова най-вероятно не знам дали... Много дълга ръка му стана, ще скъса веднъж. Хо-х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 о. Добре, God damn. Така отзад, че го запълня да ти спести малко време. Ето това, моля ти се. Това ще му устата. Бе, той какви очи имаше? Сини. По-малко ще ги направя, че няма време. Не, по-така. Не, всъщност не. Монстре, помощ с главата, запълване! Идва меса. Сила вълна. Добре, идва. Давай, идвай, че... Косата му прави отстрани. Косата. Мале, тоя знак как ще го направя, човек. Ето така. До тук. Ще направя задната част на главата мега набързо, защото е много кух. Добре. Ау. Мале, мега штръкналия. Чакай, правим от тия черните линии, дето имаше. Добре. Ето така. Еми... Мисля, че окей. Не знам как си го направил надолу, но сега ще видим. Мале, щях да кажа къде са му ръцете. Защото не ги видях, се раздават, брат. Крива моя главата. Малко е настрани и нищо, мисля, че е добра идея. Си имаме обикновено листенце.
Той има добро листо. Блокирай. Да. Сърмит репорт. Мале. Какво е тоя геврек, дед държи, бе? Не знам. Дали някой ще се сети обаче? Че е спаунал с... такова... как се казваше? Това да пускат скелетите. Гигантско листо. Това е готино, това е готино. Някой бе гризнал черви. Е, ако бяха направили червей... Между другото... Това листо... What the fuck? Пази листо, падащо листо! Пада, пада. Аха. Това е... вятърът. Ей, това ми напомня на Самурай Джак, не знам защо. Не се сещам въобще, това е корал по-скоро. А, има, има репорт. Виж отстрани. Да. О! О! Айде! For the win! Дали? Ако не са гледали, Наруто горим. Просто... ако главата... ще направим главата малко по-малка. Е, нямаше да мога да му направя логото, аз едва го направих, даже не знам дали изглежда толкова, нали, сто така, това. Не знам какво е това. Една анимацийка май беше туи. Хайде, бе! Три поредни победи за 4 точки отново! Правим разликата, мачка и маняк! Разкъртихме! Има хора обаче, които не знаят. Еми хора, надявам се ви да сте доволни. Ако е така, искате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови, защото, както ви казах в началото, 49% от гледащите не сте се абонирали. Така че направете го, вкажете си известията на телефона, за да получавате известия, когато качвам. И разбира се, не забравяйте да дойдете на стримът, който ще бъде на 27-ми и да победим Цецо в този Аба Кейвинг. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.